тези тук какво по-точно празнуват? Какво по-точно празнувате вие тук, хора? Странно. Тук хората празнуват. Не мога да повярвам. Вие имате ли представа, защото аз имам представа, какво има тук, на това място? Тук има един огромен кратер. Какво? Кратер. Да. Междузвезден трансгалактически. На Корелца. Какъв е този кратер тук? Мога да обясня. Започва от Бянко. Да, Бянко. И свършва точно тук. Пред СДА Класико, вече смени си името. Заведението за пазаруване. Решение за всеки ден. СДА на Класико. Единствено ме радва това, че е в черно. Надписът и фон. Много ми хареса. Какво прави този кратер тук? От какво е? Някаква звезда е паднала. Пожелахте ли си желание да ви се спъдне? Кратер. И от какво е този кратер? Не мога да се сетя какво може да се появи.